варфари, които е криминал. На портов, качи по камеро, среди суети, които ще проводи паста колко. Смотри, ние записували пъска, не знам, не паса жъс. Смотри, вот, принесли на зал, си десни разбухали, с тяхни тройка, вилетая, те си ги имали. Нуплънг, ме използва, приндете, ще мама принц, контента. Care a fost motivul pe ai fost adus în niciun ești de la am jefuit de mașină.